И така, здравейте, днес ще ви покажа как да снимате с Fraps. В смисъл как си я настроите. И да започваме. Това е да го минимизирате. Мисля, нали сега пак мога да го минимизирам, но... Да не се виждам, май беше. Не знам, не съм сигурен. Това е винаги Fraps да ви отгоре. Ето, сега го цъкам. И ето. Няма как, нали, ето. Каквото и да правите, няма как да стане. И по принцип не е хубаво, защото нали, трябва да снимате все пак. Тук тези неща глупави са, няма смисъл. Така, тук F11, това е да ви показва FPS, фрейминг, нали, фреймовете и така нататък. Тук това не го пипайте. Чек са. Добре, това е за фреймовете, това не знам за какво всъщност. Не знам, защо не го ползва, значи не трябва. Тук 30 FPS задължително. Ако е повече, трябва ви памет над 200 гигабайта. Full size за голям монитор. Това е за 4 гигабайта да ви разделя клиповете. Много лошо, според мен. Но за някои неща си го бива. Тук звукът от слушалките. Или колонките, зависи какво имате. Тук, нали, го включвате, това го не пипате. Така го оставяте. Рекординг. Това ви е за микрофонът. Цъкате тук, не мога да говорите. Цъкате тук и говорите. Аз просто сния с към тази и затова говоря. Тук това е за... Ако искате, например, някакво копче, което цъкате това копче и говорите и го пускате и повече нищо се не чува. В повечето случаи забравяте да го натискате и много лошо става. Това го не пипате. Скриншот. Вижте, ако има някакви промени, но мисля, че няма. F9 снимате, тук си настройвате с кое да снимате, с кое копче. И какво друго? Тук си избирате къде да ви бъдат видеотата. Нали, къде да се качват. И това е всичко. Би трябвало. За да го изтеглите от Замунда, ето моята версия, пишете в Замунда и я теглите. Тя е хакната. И това е. Това беше. Просто исках, нали, да кажа как да обясня, защото един приятел ме питаше. Ако искате, даже ето тук ще ви ги остава. Това да не пипате нищо, освен ако може махнете тия. Имаше обозначено. Ей тук. Така си ги спирайте на пауза. Тук. И искане, защото не ви интересува, но може да го правите така, не знам. Или така, или не знам. Форматите на снимките. Скриншот е снимките. Например, да снимате в играта. И какво друго? Нищо, мисли. Да. Това ще бъде за клипа. Абонирайте се. Харесайте. И чао.